Здравейте, всички, добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играем Resident Evil 7 Begin Our Teaser, което означава, че е нещо като демо на играта, която излиза съвсем скоро, мисля, че на 25 януари, ако не се лъжа. Така че това го изтеглих преди време и иска да снимам на нея, обаче нали, така не стигна това решение. Но сега вече ще го играем това демо, т.е. тизър. Мисля, че около 20 или 30 минути зависи. Видеото ще е едитнато, т.е. части, където не говоря на играта, няма да ги има. И заради това може да видите някои моменти, където прескачвам, но нека започваме с тази игра. Някаква касета, 1 юни 2017. Значи тогава е му да излезе, не знам. И пак ще има тези субтитри. О, тук си влогваме обаче, защо човека, който е зад камерата, е на земята. Свързани ръце има, че. Печага, ари стане. Аз тук, аз не мога мърдам, нищо не мога правя в момента. Какво е, няма... Не, камерата, знаеш колко пари се строя, печага. Не мога повярвам. А взе някакъв нож, ще му убили? А не, режи не това. Там зад него има нещо, видял. Или не? Виждам, да. Окей, няма джампскер. А, това вече ние ли сме? Това изглежда... Да, това вече е графиката на играта. Графиката на играта е... Няма казвам уникална, но е много, много хубава. Все пак е Resident Evil. Пред това някой от вас са играли Resident Evil, другите... и не са нищо като те, доколко знам. Са не са first person. Поне така знам, нали няма сайте. И написа да излезем от къщата. Да, това го знам. Да се огледаме. О, тук е някаква картина. Някакво семейство с двете си деца. Той печага изглежда много як, жена му не мога видя толкова яко. И това вече, искам да кажа, че това вече е фенер в хоррор игра. Наистина осветява нещата, които не трябва да знам. Коне, момчета, успокойте се. I shall... О, той е хубаво, че може да свърти нещата. I shall dash them against the stones. Яко, не знам какво трябва да... Какво иска да ми кажа с това. Тук има още някакви снимки, нищо интересно. Добре, нека видим... Касета? А, нямаме видеокасета, добре. Супер. Тук има пиано. Мое сферо на пиано. Или не? Добре, ще го приема за... Че не ви харесва как свира. Мога да клякам. Отгоре ма някой. И това ние като се движим се чува много странно. Има някакви кървави неща. Някой е пил кафе тук. Чай ли? Или кафе, не знам. Какво е? Danger. Stairs. 3F нещо. Липсва. Добре, значи липсва това за стълбите. Някакъв ток ли трябва да прекараме? Добре, вече е да, време е вече да излезем от... Вратата, от стаята. Окей, what? Добре, мишката е малко бавна, тук какво има? Не знам дали искам да ходя. Се отвори, бе. What the fuck? Добре, ще чай, първо да отим на там. Да видим какво има. Какво има. Нищо, музиката направи побърква. Огледава, в което не мога да видя. Вратите се затварят сами, поне тая де. Защото тя, вижте какви неща има около нея, не знам какво трябва да е. Той сянката ми, тук нагоре.
Защо тя има някаква турба на главата? Наистина не искам да се качвам горе. Добре, тук сме в кухнята, да видим. Чакам нещо да ми скочи. Какво ти бе? Ти моля го проверя. Мога проверя, супер. Всяки хлебарки и някакви бъбреци, тръце. Не знам, тук. Ама, това е много яко, че му отварям. Искам да затворя. Да, мерси, това не ми трябва. Не знам какво беше, не искам да знам. Каква е тая служба? Почакай, ще ти си малко ходилника, чакай да видим какво има тук. Чакай, затворя, не знам. Гадори. Дер с малки ихо, да, това го виждам. А, мога да се видя краката, почти. Добре, тук няма други неща. Ям коридор, ети кой. Значи има някаква верига. Значи трябва да намерим клещи. Или нещо. Мерси. Виждам клещите, обаче не искам, не съм сигурен дали искам да ги взема тях клещи от трупа на крава. Окей. What the fuck? Добре. Здрасти, как е? Ти ма хвана, не го очаква въобще. А сега тука какво ще има? F. Между другото, контролите са много... много странни, не са... А, ето е касетата. Не са за... за компютър, така казвам. Така че, аз играя на компютър. Мога с контролера да играя, което ще е малко по-добре. Но аз не мога да играя на контролер. Горе не искам да ходя... Искам просто да отида да пусна касетата. Не знам, физия. Затваря... Еси, ох, майко. Добре. Пускаме касетата. Той. Derelict House Footage Dove Juno. На някаква къща. Първи юни. Това беше същата дата, когато започнахме, така че тогава сме били хванати. Какво е ти? Не, не се хванах, извиняй. А, той сме ни. Оле, супер, къде сме? Значи, ние сме някакви... Пича, моля се, нов съм способ, дай ми малко. Интересно. We do a walk through the inside first, then we shoot the intro, just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Добре. Значи ние сме той, дето снима... Ни управляваме касетата, което е някакъв много интересен... Are we rolling? Според теб записвам ли, аз знам. Аре, печал, дали му един крак, бе? Гледай как го прави сега той. Ем, вече не е заключено. After you. Айди, давай. Че, ти ми прилича на... Че, там напред... да. Значи това е тук, където намерихме тия клещи или каквото са. Ето го там, дето взехме касетата и не знам. Кое се е печава? Стига се викал, няма да говоря малко аз. Значи тук записваме. Тук е заключено все още, вижте. Мога ли да има? А, мога мина. О, вижте ми санката, супер.
дали същите неща са вътре? Да. Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Добре, че същите неща мога да отварям, че това не съм... Махни се, бе, печага. Ти не мога да отваря, тук какво има някакви неща. Добре. За сега няма... джумпскейрови някакви такива неща. Което е малко странно. Андре? Чакай, отиде то се. Андре! Натам ли отиде? Андре! Кленси, you see where Андре went? Не знам. Не знам, пича, къде оти... къде оти да Андре според ти? Unfucking believable! This is the last time I work with that guy. Аз къде трябва отида? Горе? They come and go, but a good cameraman like you, Clancy? You stick with me. Пича, до сега ми каза да... че искаш да ме смениш, защото не мога да... не мога да... къде трябва? Не, брат, никой чу, го сам. Тук ли трябва да влезем? Айде влезай, молец. Дай му. Удари му един крак. Андре! Where the fuck is he? Къде си, бе? Андре! Гонзалес! Андре, where are you, man? Може да затворя? Не, не мога. Ти не мога да свира. Оу, ти... че то светиш там, кой има там? Тухли. Браво, печага. Огнище. Как са се дълго... какво? Къде бе? What the f... май ефли се? Значи скаш да намерим Андре и да зарежем... това място. Значи сме нещо като тия, които снимат в изоставени сгради, примерно търсят духове или някакъв Ghost, то не е това. Ghostbusters, тя кажа, ама трябва да тям долу, мир си печага. Аз съм първи, нали? Кома гледаш? Да, аз вече се знам спорта. Трябва му хубав ъгъл да го снимам как се за по стълпата. Вече слизам, нали, мой с следващите идея, аз знам. Ще дойдеш ли? Явно няма дойде. О, фак. Ами... човек на... не ми изглежда много жив. Мислиш да следиш, молеца? Не искам го доближавам. Аре, лапи, чакай, лапи. Слез, виж колко място има за тебе тук. Добре, трябва го доближа. Ай, ма някакъв там. Не, какъв е този? Аре, пича, дай про... какво е ти? I shall dash you against the stones. Аха, тук го е сменил. Значи, какво трябва активирам той? Его на къде трябва да ходим? Какво трябва да правим? Влизай там, влизай. Не ми се прави на някакъв тук, че не искаш да влезеш. Добре. Backdoor key? Е, нали имаш стълба? Backdoor? Къде е backdoor? Задна... а, от... другата не е окей, аз не съм... другата... вратата е отворена. Не оставих те. Не искам да ходя. Тук ще си гледаме тази картина на семейство с на кон. Ти ми стига. Добре, има спринт, нали? О!
Добре, спринтвам го. Fuck it. Отивам натам. Натам. Дай му. Ту или бакдора? Не знам дали той е бакдора. It's locked. Окей, не е ту и бакдора. Отиваме някъде другаде. Ту или бакдора? What the fuck? Изгледа, че мога. Защо цялата туалетна е пълна? Защо има колело? Защо съм въобще тук? Значи бакдора е вратата от тук дойдох. Няма, той отиде на там. Имаше стоби, той ще наследва по стобите, това е ясно. Ай, дай му. Удря му един хубав спринт. Спокойно, печага. Нали, не са ядосал, не са ядосал на очи. Тук. Нищо е спокойно. Ти береш по... няма куклата. Ключа. Айди. О, какъв десен лев прав му дари, не знам. Игуе, да видим какво става тук. Аре, пчан, не му има среща с твет. Здрасти! О, какъв нож му заби. О, вот. Ти ли? Кажи ми, че и той. Bad ending. Значи май друг край. Значи май good ending. Дай го на 24 януаря, който след там 5 дена някъде 4. Да, и това беше играта, това беше демото, не самата игра, но тизъра, демото, как да го наречете. Ако искате, мога да направя още ново видео на това демо, да видя какъв е good ending-а, но трябва да се поиграя малко, сигурно трябва да отида горе, а въобще не искам хора горе по никакъв начин. Но да, хора, играта е много яка, поне това, което са представили. Дали ще си я купя, не мисля, защото мисля, че струва доста пари, но като излезе ще я видя вече и ще реша тогава. Те надявам се да ви харесало и да, не забравяйте да харесате, също да коментирате. Добре, че гледахте и довиждане.